Здравейте на всички! Правя това кратко видео, защото някои от вас ме разпитваха за електрическия двигател, който използвам на каяка си. Относно това дали издържа дълго време като километри в морето, преходи, има много фактори, които са от значение. Вълни, ветрове, течения, всичко е от значение. Приправил съм моторът, който съм закупил. Срязал съм го, той си е тролинг мотор, възможно малкия с възможно най-ниска консумация на ампер часове. Мисля, че го взех около 100 и няколко евро преди година и нещо. Water Snake е бранда, китайски са. Срязал съм тръбата, която си е, прекарал съм я на мотора, прекарал съм я през касетата, тази пластмасовата кухата част. Предполагам на всеки един каяк ще стане. Всъщност да, на всеки един каяк ще стане, който има такава пластмасова касета. Пробил съм и съм прекарал тръбата през тази касета, фиксирал съм я отгоре-отдолу, пушил съм я с топъл силикон. Махнах оригиналната глава, която е там, управление глава, не знам как се нарича. И поставих тази кутия на нейното място, в която всъщност се намира този пакет от литиево-ионни батерии. Сега според мен това е оптималната кутия, защото иначе ще почне да опира тук отстрани тази черната пластмаса. Сега е на около 2-3 мм, 4 не повече. Тази кутия беше 120 ширина, дълга е 200 мм и е висока 75 мм. Това са външни габарити на кутията. Преместил съм си бутоните от оригинално, както са си на тролинг мотора, съм си ги преместил върху тази кутия. Зад нея се намират батериите. Също съм опушил с силикони, нераздаеми крепежи и така нататък. Мисля, че всеки, който се захване с тази задача, с малко сръчност и мисъл, може да си направи такава самоделка. Да, доволен съм много. Единствено, след като се прибера от риболов, 1, 2, 3, без значение колко дни съм го ползвал, долу където е пропелера, изплаквам с сладка вода, както и педалите на каяка, напълно нормално, сонари, всичко да се измие от солта, както и самия каяк. По същия начин постъпвам и с двигателя. Вече има мога спокойно да кажа 150 км в морето изминати. Все още му няма нищо като някакви повреди или ремонти. Да, в морето не са километри, но да. И в общи линии е това. Ако е спокойно морето, може да развие до 6 км и половина в час и няма съответно ветрове. Това е на втора скорост. На първа скорост в момента съм на 4 до 4,5 км в час, защото има вълни зад мене и помага. Той се движи в момента много леко. Всъщност има достатъчно информация за самия тролинг мотор в интернет. Както казах, Water Snake не е реклама това, просто казвам какво съм използвал. Water Snake T18, възможно най-малки. И не на последно място, хубаво е, когато го изваждате от касетите, да има нещо, с което да ориентирате пропелера в права позиция, в вертикална позиция, защото ако застане в хоризонтална, няма да може да извадите мотора. Какво правя аз? Малко понякога е играчка, цъкам по 5-6 пъти бутона, но на мен не ми се усложнява да правя разни приспособления, които да ми справят пропелера. Заради това просто го откачавам, повдигам леко нагоре. Ако перката е в хоризонтално положение,
включа, изключа 2-3 пъти, нали, проверявайки между това и в крайна сметка той се състава в някакво положение след 2-3 включвания, в което лесно може да го извадите. За друго в момента не мога да се сетя. Случайно, ако ви интересува нещо повече, пишете, ще отговарям на абсолютно всеки. Видеята, които правя, не са с цел някаква реклама на нещо или популяризиране на някакви брандове. Правя ги за свое собствено удоволствие, за спомен, както и за моите приятели и вас, които харесвате видеята ме и ги гледате до край. Благодаря отново на всички за подкрепата и до следващия път.